празник чудо-град. И навсякъде украси, само пълни маси, има празник чудо-град. Есента се скрива, зимен сън заспива и започва снегопад. Но ние се не плашим, снежинките предашим, има празник в чудо-град. Знаеш ли какво искам за чудоден? Капли за уши, да заглуша този шум. Викай хо, украси дърво в този зимен хлад. Аз едно разбрах, искам песни и смях, има празник в чудо-град. Може ли малко по-тихо там? Опитвам се да чета. О, сърдитко, просто пръскаме радост. О, да му се не види. Щом тук нямам мир и спокойствие, ще ги потърся другаде. А Пътюн, може ли да уловиш риба за вечеря? На чудесния чудо-ден. Чудоден, била си по нервите. Чакаме чудоден, нашия чудоден, най-любими весел ден, празник чудоден, ура и тралала, весел чудо. Върнах се. Хвана ли нещо? Кораби вече може да ги ядем, има празник чудо-град. И навсякъде украси, само помни маси, има празник чудо-град.